Някакво материнци не пишат, че работи, ще те снима, не пива. Ало, това му трябва да взима през някой възкупо значи. Не му кога вика, що е работам сега. Етап, например, денес ка нека дойди да ме свика, сумната телевайзо, утре нека дойди да ме напреса. Ето е, не бъде, колко време е работам. Е, сега още какво ще биде завършена, да се направи една опция. Парите си се добавят в детска клиника, трябва да му да, да ти рекламам. Да, имам много така, шо... Ами е настанно от тези. Ари, мари, то е то. Не може да е вати да отива. Боже, ма, интересно, не е отива.